BGTSC z удоволствие представя емблематичният глас на Мистер Биг Ерик Мартин, който идва за изцяло акустично шоу на 6 ноември. Чуйте всички хитове на бандата по един съвсем нов начин. На 28 ноември в Рокит ни очаква и ангелският глас на Анеке Ван Хирсберген. Бившата певица на The Gathering ще представи чисто новият си албум. Направете си един незабравим ноември на сцената на бар Рокит. Търсете билети в мрежата на Eventim.